Леле, колко си груб само. Леле, сега ще спа много спокойно. Оу! То ме стисна, бе. Breaking news! Martin is on the loose again. The fugitive known for his desire for younger ones has escaped from the Passat prison and is on the run. The FBI has put a red notice for the criminal. Please, keep your children at home and stay safe. He was last seen in Ladost, where he managed to kiss a little boy and ran off. The boy is heavily injured, so let's put him in our prayers, and let's catch the criminal as soon as possible. We'll be right back after this commercial break. Дами и господа! Това е моята праска! Виж, голема е! Ти кажа, Абе, как се казваш, бе? Не знам! Роб, солид! Ут! Ей, тия компютри, вашата семка! Слушай! Какво викаш? Ето къде си бех цепал пуските. Къде? И сега си ето къде. Ето къде, сега си опих си. Сега отиваме, правиме купон. Да. Опа! Ма не стига! Стига! Олея, изчисти я! Не, аз вече замокрива, мен. Марти! Да. Аз мога. Здравейте! Здравейте! Иска да ви попитам два въпроса, може ли? Как се казвате? Георги от Чулпаче. И какво правите тук? Не знам, дойдох пътиска. И какъв поводът днес? Не мога да кажа, аз доколкото не знам. Не мога да кажа. Добре, и защо имате клечка в устата? Чакайте, че то не... Защо имате клечка в устата? Ами, по принцип на запад... Не знам на коя... Да, там където аз съм... Извинявай, аз... Пет искам го спанах. Ама това защото не е много място тук, но малко е... Чакай, отклоних се, значи имам клечка, защото... Вижте сега, по принцип яките хора имат клечки за зъби, аз имам за уши, ама не ги ползвам и... Понякога не знам, не мога да кажа аз. Добре, иска да ви попитам, като видите жена, какво правите? По принцип не знам, аз малко съм притеснителен съм около. Добре, как реагирате? Не ме прекъсвайте. По принцип аз малко съм притеснителен покрай жените, ама не знам, не мога да кажа. Добре, правите ли някакво лицево изражение, за да ги привличате? Не, аз просто ги гледам тъпо, ама то... Как ги гледате? Ама не става, защото те като ме погледат аз... Добре, ако ви кажат, че сте много красив, как реагирате? Не знам, аз просто то отвътре ми харесва. Добре, ако нещо ви обидат, как реагирате? Не знам, по принцип... Не, по принцип плачам аз... Да, извинявам се, това е тик. Аз просто имам един тик. Иска да ви опитам сега как ще реагират на това.
Чак не обичам соне. По принцип малко гей. Не съм гей, ма... Абе не знам аз какъв пол съм, ама... Всичко вадим аз. Еко! Този го познам, то ми е от... Как се казва? Мисля, че Георги, не съм много сигурен. Мател, ти си Георги. Не, аз съм Гошо. Има разлика. Нещо последно да кажете за зрителите? Ами, следвайте мечтите си, бъдете отворени към анален секс, защото по принцип е хубаво, ама... Абе, боли. Първия път. Да, без да искам, извинявам се. О, не, аз си бягам! А на тебе ака ли ти са? Не, но много яко духа и ми харесва така. Искаме така само да духа. Леле. Абе да му ебем пичка, боле ли, бе? Я пък. Какво е това, бе? Добре, чакайте, сега ще го измия, не се притеснявайте. А защо имам вода според вас? 3 hours later. Бе, Тима, лумен ли си, бе? Имам да го хвана! Не, аз си изморих. Мисля, че е негов ред. Айде така! Ака! Хайде сега вие, малки манафи, нека видим кой от вас е този, който отрепа тетката. Вие петимата сте главните заподозрени в това убийство. Само не разбрах защо господина вдясно беше чисто гол, но това няма значение. Имайте предвид, че ще бъдете задържани поне още 24 часа, така че и самолети ще чакат, и уреди, и пасати, и кучета, абе всичко остава на заден план, вие служители на султана такива. Айде хора се изкъпа, да излизам. Здравей!